Пак ли бе? Много голяма, брат. Здравейте, твичери! Днес навлизаме в дивите джунгли, тук на реката, където не са стъпвали хора, да търсиме кефали. Клен зили по 4, 5, 6 кг кефали. Пишете долу в коментарите кой е най-големия кефал, който сте виждали. Пожелайте ни успех и ударете един лайк още в самото начало, защото приключението ще бъде на 6. Ай! Хора, днеска сме с Цецо и Румен и знаете какво означава това. Риби минимум по 2 литърс, поне. Хора, има видимост на 10 метра. Не знам дали на камерата се вижда, обаче отгоре е нещо уникално. Видимостта е брутална. Най-бистрата река, която съм виждал в живота си. Всичко се вижда отдолу. Как ще ловиме тука, идея си няма. Това е уникално място, човек. Цецо го последва голяма штука, а сега ще правим нещо екстремно. Ще се засилим и ще минем през елная плечина. Ей там. Как ще се мине, не знам, ама. Сега ще видим. Ще видиш. Снимай. Снимам, снимам. Почва се. Гледай го как дигам. Браво, Ванига. Минахме. Минахме, хора. Буквално минахме на 10 см. Браво, бе. Цар. Оценен нинджа. Връщането обаче ще е епично, ако въобще има такова. Човек, огромни са по 2-3 кила. Огромни са, огромни са. Как са малки по 2-3 кила риби, изобщо не ме проследяват. Грам не ме отразяват. Аз са тук. Ти знаеш какви са, бе. Дай да се види. Ево, пак си дойдоха тука на камъните, ама не исках. Положението е за касвация, сега трябва да преминем през плитката. Положението никак не е добро. Имахме една голяма штука дигна Цецо. Не му се активира незацепляйката на капацитето. Аз изстрелях една бебешанка в въздуха, дето... С тия свински опашки 2 часа, без никакъв удар на клензили, само видяхме два бяха, колкото амури силно бяха 3-4 кг и ще сменяме участъка, за съжаление ще отидем километри по-надолу, защото тук беше адски дълбоко, ще търсим по-плитки участъци. Пийте тия лайкове, защото този път късмета не е с нас, не почна мазалякиса, който обикновено почва с идването, еми ще е тегъл. Ай! Отдавна не бяхме ходили в такива джунгли. Рибите са там, където други не могат да ходят. Може леко да отраскаш колата. Ах, си чувах така и честно. Ударал. Абе, поне не отрахме колата, а? То това от прахта, бе. Не, от ол. Да, не мръдна. С едра, средна и малка шлайф паста си готов. Да. Риболов е тежък, но за сметка на това трябва да се улови. Пробиваме си пътя и минаваме. Айде! О, ето я реката. Е, това е, тук е истина. Е, тук вече, ако не фанеме, я гледай пъста. Право да си ходим. Пише на мен. Да, да, къде е тук? Ей, тук. Ей, да, не, това са потерини, бе. Потерини са, значи има лавраци, брат. Що има потерини? Има и лавраци, що има потерини. Но тук в тази част на реката има живот, бе. Първото место, къде таковахме. То пак с вас съм навин да ходя. Само няколко акумулатора и двигателя и сме там. Какво ли не прави човек за трофеен клен? Не, бе, те ни видеха какво ги агресира. Йогли, а, после... Йогли, а, после потери. Шаран ли е? Батко, това ако е клен поне 6-7 кила. Не, направо се отбърна от примамката. Хора, виждаме огромни галбици, обаче е на пекло, водата е кристална и не искат да взимат. Само един ми се закачи и аз го откачих, като натиснах камерата. Да не успеем да ви покажем някой от тия клензили. Въпреки че са на диво място, са много по-хитри и от лавраците, и от пастървите. Дъртия клен е най-хитрата риба. Бра, штука, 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 штука. Штука вече. Штука и хубава штука. Штука, аз го видях, бе, штука. Ей. Бек фанал. Кое, бе? Да, ти го беше фанал, т.е. ти водиш. И викам, какво стана, къде ми излезна при мамката и надръпнах и тя... Да, бе, аз я видех и то беше хубава штука. Ебат, тапанара си. Дали къде взимат по-средата? Ле. Тя си ти е взела, води си ти. Да, бе, и аз викам, бе, къде ми отиде при мамката? На какво ти удари?
Ей, вземо, касина ли? Това е 50 лева без натоварване. Верно ли? Ле-ле-ле-ле-ле! 40! Браво бе, първата риба бе! Браво! Браво бе, момче! Ко голем ли е? Клене, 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 браво бе, точно тия да я търси. Буца, буца, буца. Ева, бъд. Не баш, те е най-големите, ма е добър. Браво бе. Доста е добър. Браво бе, първата буца. Е, това е, дръж го. Два пъти по-големи. Дръж го, дръж го, дръж го. Средния размер. Не, по-огромен. От средния размер, това е добър. Това е огромен. Чай, това не сме по. Това е добър, бе. Браво, бе, ние. Не ли си как да дадеш кепа, като паднам? Като паднам, майко, това е хубаво. В дървото. Ево. Зила е, казах. Хайде, дай, кепа. Класика. Това се е отхвоят. За това сме дошли. Паси прасето. Браво, децето. Мако, за тях сме дошли. Тянко стал. Чекай, че но... това, ако ти зашия воблера. Знам, да. Чекай, че той ще скриви. Куки и лодката ще... ще направи това голямо живот. Право прасна като лаврак. Хора, ето за тия риби сме дошли да ви покажем. Като амурис. Буквално са като амурис. Има два-три пъти по-големи. Да, а той е с такъв среден размер към малък. Сметнете какви са големите. 3 кг. Огромен, огромен. Дай го измериме на метър. Клензила пълни метъра. Колко е метъра? 55. Е, това е клензила. Еми, за него е правен. Да, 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 да. Ето я клензилата, за която сме дошли. Огромен кефал. Е, такива изпуснахме няколко, а видяхме може би 5 пъти по-голям от това. Представете си, това е риба. 55 см, може би около 2 кг и половина, близо 3. А имаше огромни... един от тях. Да, в момента минават е такива огромни буци. Не е истина, просто вижте го. Клен мечта. Да видим дали ще успеем да хванем по-голямо този и да ви покажем наистина какво е огромен клен. Помислихме ги за шарания. Те са много по-едри от това, много по-едри. Клен дзили. Айде, сега връщаме тази риба обратно. Ей го е. Штуката е с примамката, аз я виждам. Чакай, чакай, стой, стой, стой. Ковна с блесната да я закачим за примамката. Виждаш ли? Ей, ей, тръгва да си ходи. Ей, ей, там, чак. С примамката в уста. Ама тя не ти е преяден и ти си... Давай, ей, там, чак. Дай, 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 тръгва да бе. Стой, стой. А? Да, снимам. Не, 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 подгони. Ей, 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 с примамката кепния, бе. С примамката кепния, кепния. Нема. Това е яркото ду. Направо свети отдолу под водата. Днеска няма такъв кръг, бе ние. То риби. Тя го изява и тук, и отпред. Тя го изява отпред. Ея, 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 ея. Стой, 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 стой. Его, ея при мамката. Да, при мамката. Ей, сега варя клатушката. Това клатушка, бе, брат, замина ми мукасина. Минус 47 лева. Мукасина ли взимаха? Мукасина взимах. Клатушката. А, това штуката? Не, бе, штуката, бе, брат. Мукасина, дето ти го мета, дето закачи штуката на него. Тук имаш штука, бе. Де ти казах, че е 47 лева и ти спре да го въртиш. И аз тък му викам къде ти е риби. Пляс! И улекна. Ей, Цецо, в окното ли ми навиваш, бе? То пък ги тръгнава и краде в окно. Цецо е с 25 метра в окно, даже не смее да изсили при мамката, че му се вижда монопил. Вече няма и 25. Вече няма и 25. Оставили сме го с 10 метра в окно, с окно, че иначе много ги паща. Ей, как ми изяде мокасинчето. Така хубава примамка. Явно, че си ги лови штуките. Тая примамка ми я препоръча Мето от Козлодуй. Той много я хвали. Гледай, класика, класика. Най-скъпия лоукър в историята на лоукърите. Дем! Абе, днеска не е ден. Само преяжданици, откачаници. Нищо, продължаваме опитите. А? Штука, да, стим, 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 вземи, вземи. Стим, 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 вземи, вземи. Ей, за лоукър ми скъса чакава. Ви снима ли? Да, бе. Штуките откачих. Кленове няма, ама штуките откачих. Геле!
човек. Нека да ти вземат, нека да ти вземат. Как гонеше гада долу? Много яко гонеше човек. Хубаво, лапна, ама ти го изстреля от устата. Беше страх. Беше те страх да не останеш като мене. Долу. Сирак скитник. Идва ли? Долу, ама... Пак ли? Чуди. Гонеше пак. Е, гони. Гони? Ей, да и та е хубава. Вързвам, вързвам, вързвам. Бегай под ста обувалка, ще изплаш рибите, бе. После ковнеш. Спри, тука ги има. Хубава штука, даже дръпна. Хубава штука, беше човек. И го захапа. А, ще я фанеш. Ще я оплашиш. Ама пак пипата, аз не усетих удар, само да видях как... Чукна и тя го удари и го изпи! Да. Да. Супер и то записва. Ей! Ей! Не се откаче, бе. Не се откаче. Не се откаче. Не е лошо. Да, хубаво. Good size spike. Светло кафедичките. Да, да, да. Та моска на лодка. Това е мъничка, да вече слова пол. Ето, път съм спал, дай. Дай, че се откачи. Кепчосва. Хич не съм спокоен днес. Хич не съм спокоен. Видя ли как се изпляка три пъти? Прегледам тука гърлото за примамки. Спасихме капото. Не е с кефал, но пък с хубава штука. За съжаление, кефалите на най-си. Ама удари. Удари хубаво штукле. Килце и нещо. Даже няма да го мерим. Ама е хубава риба. Продължаваме надолу да търсим клендзилите. Но пък се разкълваха е тия за батковци, така че им отделим внимание и на тях. Ще е миксиран риболов. Но толкова тегав риболов не съм имал отдавна. Дет се вика и в Южния парк, и в аквариума, в магазина, риболовът не е толкова тегав. Пак ли бе? Много голяма, брат. Много голяма този път. Много голяма, бе. Абе, голяма е, бе. Ууу, да, бе, да, същата е друг път. И е за окото. За окото отстрани. Къв сон, бе. Къв сон, бе. Ууу, как пари и същата друг път. Тая направо съм е буднал в окото. Паси рил. Какъв сон, бе. Да хипнотизираш ли, бе? Това халюцинира, бе. Казвам ти, бе. От това киви къде го изяде суровото. Гледай как се откачи човек веднага. Да, това е по-добра от това, бе. По-добра, бе. Леко. Аз я усетих. Номер 2 тая видях, дано и вие сте я видяли на камерата. Голямо мазало. Цецо вика, че е видял някакъв сум. Почна да става апокалипсис тук. Е, тая е доста по-тустичка, а тук, както виждате, нещо я е яло. Некоя по-голяма бабица. Иначе са страшно красиви. Бе! Човек не ще я мръдне, бе. Това като сон, бе. Ох, не! Ох! Браво, бе! Да, мохта направо ги трепе, бе. Направо ги убива пръска. Това е последното мете не става. Та ги вади от всека. Оу, гледай колко е красиво. Па го видех в очите си. Част ти канче. Само видех как си отвори устата, как беше закачена на ръба и това как се изстреля. Дай. Е, че това е много важно при мен. Първия костур. А, костур не си, бе. Па така ми се стори. А ти ма, ти казах, че има. Направо ги убивам пръска. Пише ги пръска. Е, какъв това костура? Не, костурацио. Биоразнообразие да има. Вижте, хора, какви литровици има тук. Рибите са огромни. Между килограм и 3-4. Преди малко имах удар на такъв, но заради камерата се откачи. Огромни е там, отидоха под дървото няколко. Неколко по 100 кила. Гледай, гледай какво ста. Мазал. Обаче вече... Ето ги! Ето ги! Значи може да не ги фащаме, ама поне ще ви ги покажа.
Може да ги изпуснахме, обаче ви ги покажа. Гледайте за какво става просто. Огромни. Огромни. Оу, това е 60 санта, брат. Е, отказа се. Е, тук колко са много. И колко не искат. Тук е дървото на животно на инсекълве. А, е, тук изглеждаш токарско. Ето я. Чане е записвала и камерата, бе, братле. Ми давай, натиснах, видях, че не е записвала камерата. Аз съм фанал удара и съм я изключил. Дем! Втора риба изпускам заради камерата. Спирам с клиповете, докато не фана 10-3. Това беше много хубава штука и удари на белия гълъб. Трапушки ги агресираш и ги въртиш като бълхни. На дава. За първи път я тествам и за първи път имах удар на нея и голяма риба, ама една. Слезнахме да провериме нови места и дали има смисъл да возиме лодката насам. Насам реката става адски мътна, което може и да е добре. Тук върти, има някакви дънери, сега ще се опитам да хвана някаква риба тук и да видим има ли смисъл да се пускаме насам. Смърди на лайна и не изглежда много обещаващо. Кай честно! Костур, бе! Костур! Костур! Казах ти, бе! Браво, бе, Ниго! Втори за днес! Затова ли ни доведе? Те! Те! Иния клен! Е, това е клена, за който бях дошъл! Оп, и сега остава да щупи терорерата! И отивам там и се палим до гумите. Това ме взе на повърхността. Не, бе, тук ме взе преди да извада, бе. Его, педарка, как е сганал фишчето. Имам. Удара си, не? Не, удара не. Чай поне тази да изкарам. Ще ти се не знам. Как се стрелна заедно. Пак на давката, да, бе, човек. Ма то ние малко плашихме. Ние малко плашихме с... Иди. Не. Глед, ей, видели как ме метна с аут? Идва. На батко гълъбицата. Това човек. Как се стрелна, хора... ти ужасно. Не можах да снимам. Това си остана само за нас храна за очите. На японската клатушка дав с име на сапун, ама ги убива. А, ето я. Красота. Човек, аз си помислих, че избяга, а тя се замоуби на клатушката. Цел ден ти разправям да вземеш нещо по-малко, ти цел ден меташ она обувалка и ни плаши рибите. Сега, аз съм дошъл за голяма штука. Да бе, той гелето така разправя. Ти съм ги слушал. Кепа е тука. Оу, това не ме остави изобщо да го пусна. Направо си избега с 300. А? Още гоня. Как бе? Идва. Да. Давай. Пусна се. Давай. Още ли е там? Да, следно беше там. Води, такова е пак продължавате. Ама види ли откъде я взех, бе? А тя какво? Обода се и пак тръгна. Да. Давката ги пори като риби. Тука, штука. Штука, ама тоя път си отвън. Ей, ще я видят къде е кепа и ще я падна. Браво, е, момче. Дай кепа, ама кепчоса на риба. Мали, тая тигрица. Тая тигрица. Вземи кепа, бе, гледай го пъто. Фани на човека рибата, бе. Е, така се откача. Ти го взе, после викаш дай. Па не виж, че дойде от твоята страна. Е, вече му да си оди на май. Как грамна. Легко, шуш. Шушано. Ще разпукате още веднъж. Да, е хубаво. Не пипай. Как грамна, брат. Ти се с ярки цветове, да мога ти го скъсат да ги виждаш къде са. Да. Тая гръмна на локъра, обаче гръмна жесток, майко. Нищо за снега, майко на всичко. Накосам. После, що помпим през един ще плод. Айде, давай. Башо фемин. Оу, това го видях. Да, изкарай го от устата, видяха, много хубаво. Какво е стана тези куки, бе, майка му да е б***е? Не, от куките, бе. Ти ловиш с пръчка за пеперуди штуки, брат. Какво искаш? А, не. Какво е тръска тази макара, че не е гледай, човек. Виж, взимаш макара.
Взимаш мък. Е, това е, брат. Същата. Хубава. Е, това е, слагаш. Брат, това е хубава. Е, кай да не, аз се видях как ми клъвна, бе. Това е голяма, бе, брато. Това е голяма. Идеш и взимаш си инквизиторче, първата засечка и бие мали. Инквизиторче. А та нас е. Пак ми взеш тук, ей. Ай, гудсайз. Фания, моля ти. Фания, моля ти си, че едва на два. Фания, Фания, Фания. Тази е тук от гудсайзовете. Как не ми са бобнати. Гадно. Искаше ме. Виж как са ми праснал устата отстрани. Да. И пак взе, е, къв звяр. Това вече от гудсайзата. 3-4 литърс. Това е 3,5 4 литърс. Топни. Не, по-нагоре е скър. Не пипай. Я разък, еп. Ще му притесняте вече. Пусна ли камерата? Вкарай, а тя отива в течението, ти не мисля, че мога да я вкарам. Ето вкарваме, държи я долу ниско. Дойде сега, тя хубаво се е купна на цялата кука. Не е хубаво, брат. Цялата кука е вътре, аз виждам, даже излязла при устата от страни. Голям гусите. Не излиза отстрани куката, няма никога да... Абе, никога не... Абе, за едното живо си бе, гляда я за екип. Аз скачи във водата. По-близо лодката, бе. Скачи във водата. Айде, давай, стига тия мъчка. Айде! Скачи! Майко! Видя ли, че веднага се откачи? Браво, бе! Jurassic Park! За тука е много good size! За тука е трофи, братле! Как ти цъкнай не са? Ти как ще го пробиеш този звер, бе? Това 100 санта, бе! Ески куки съм, бе! Ески куки си ти става, бе, не мога да е... Майко, братле! Бати рибът! А тая давката направо ги разцепва. Не има такава клатушка. Излезна барут, аз съм взел само една. Сега ще я мернем, тая 80 плюс отива към Monster Pike. Гледай, батко, с инквизитора, направо съм и избил зъбците. Ти с фул рейнджа само си я почешал. Аз съм хубави куки, но само я почесах зъбите. Туичари направо гръмна, няма такава штука, това направи адския кеф и взе много рънове, понеже е в река. Това е уникална штука, сега ще я измерим. Да видим колко аз залагам на 80+, и че минава в Monster Pike зоната на метъра. Сега ще ви покажа метъра на тези, които не са го виждали, но са ни много мазни ръцете. Monster зоната е от 80 нагоре. Или е Monster Pike, или е кандидат Monster Pike. Точно в зоната на монстъра. 80-ка. Аре, хора, връщаме този звяр обратно. Малко го отдалечихме от дома му, да се надяваме да го намери и до година да го намериме още по-голям към метър. О, хора, вижте какво хубаво течение. Сега ще върнем тази рива обратно. Първо малко да я раздвижаме, защото бая снимки повкарах. Ао, гледай как ме е разпорила тази кръв, не е от штуката. За съжаление, от мене. Хвана ли голяма штука, винаги ми остава рана. Не гледахте в кефалското фиаско, което ви анонсирахме в началото, но се пък получи пък много добър штукарски риболов. Кефалите ги нямаше никакви, добре, че беше Цецо да ни отсрами. С един топан. Поне да ви ги покажем. А във водата буквално имаше такива, които бяха 4-5 пъти по-големи от това. Ние ги помислихме за шарани първо, а си бяха някакви зверски мега гига клендзили. По 60-70 см. Надявам се да успеем някой ден да ви ги покажем и тях. Станах изненадан от тази клатушка. Помежду другото, тя е наше произведение. Бяхме пратили на японците MEPS, Моска и още 2-3 модела мега работещи клатушки и те сътвориха е това нещо и го кръстиха DAF. Не бяхме съгласни с името, но поне резултата е повече от доволен. Сега я затествам за първи път за штука и се представи повече от добре. Уникална игра, а бях малко скептичен, защото не знам защо японецът беше решил да сложи от широката част халката, а не от долната. Аз я обърнах, имам една такава и една такава, играе и от двете страни. От другата страна също играе добре, но не лети толкова, а тази прави точен каст, точно това, което ни трябва тук, за да мятаме е тези дупки и ти
точно това се губи точен каст и далечен. Може би затова и обърната, нямам представа, ще я разгледаме подробно видео в другия канал Twitch Fishing Shop. След като и направя още няколко тестове, разбира се, и я видим как играе под вода и ви я покажем. Това е от нас, ако видеото ви е харесало, щупете subscribe бутона, ударете камбанарията и следващата седмица в неделя приключението продължават. Така че не забравяйте да натиснете камбаната, така че да ви излиза чички вида. Ай!